Страхил, както го наричат създателите му, се родил само за един ден изпод ръцете на петима млади ентусиасти. Всичко започнало на шега, а никой не очаквал, че снежният човек ще придобие огромните си размери. Инициативата беше, когато седнахме сутринта да пиме кафе и всичко тръгна в кръга на шегата и на майтапа, разбира се, и после се получи това нещо. Цял ден ни отне, 5 човека и къде с бъзи, къде с всичко, най-накрая се получи това нещо. Страхил бързо се превърна в атракция за хората, дошли на разходка. Много от тях се снимали за спомен или просто го отглеждали учудено, споделя Стиляна. Мълчуганите пък се превърнали в истински охранители. Вдигали изпопадалите капачки копчета и се грижили за добрия външен вид на младия снежен човек. Това, което направих впечатление, че труда се оцени, на хората много им хареса и така и ние се радваме за което. Нищо човешко не е чуждо за Страхил и той има светещо сърце. То обаче все още е празно. Скулпторите обещават при следващия снеговалеж да направят и дама за Страхил, както и евентуално цял Страхилов град.